добре дошли на нашата среща. Идеята да се проведе тази среща е във връзка с главно летния туристически сезон, масовото пътуване на граждани към курортните комплекси. В тази връзка усложнената пътна обстановка, възникналите много пътно-транспортни произшествия с голям брой загинали и ранени. И искахме на една такава масова среща да ви запознаем с мерките, които предприема Министерството на вътрешните работи, Главна дирекция Национална полиция, както организационни, както мерки за повишаване контрола, така и мерки, които се предвиждат за промяна на законодателната уредба. За съжаление, всичко, което предприемаме, води до някакъв резултат, но за съжаление през тази нощ пак имаме едно тежко пътно-транспортно произшествие с загинало дете на територията на областна дирекция Ловеч. Има образувано досъдебно производство, така че в подробности няма да влизаме. В момента се извършва повторен оглед. Инцидентът е станал с нощи около 22:30 часа до хотел Ловеч, където автомобил е блъснал 7-годишно дете. 11-годишно дете, извинявайте. В момента се извършва втори оглед. Скоростта, която може да се развива в този участък, не е голяма, така че ще бъде преценено да се установи какви са причините за възникване на това произшествие. Предприемат се много действия, предприемат се много мерки, но за съжаление броя на пътно-транспортните произшествия, броя на убитите, броя на ранените се запазва същия, в някои случаи и повече в сравнение с същия период на миналата година. Както знаете всички, в момента има работна група, която трябва да предложи спешни организационни, спешни законодателни промени, насочени към подобряване и повлияване по някакъв начин на пътната обстановка в страната. Това е във връзка с проведената преди около 2 месеца широка дискусия в Народното събрание. В момента има създадена такава работна група. Има представители на Министерство на вътрешните работи, Министерство на транспорта, Министерство на регионалното развитие, както и на прокуратурата. Като целта на тази работна група е да предложи мерки, които биха дали бърз резултат и бързо да повлияят върху пътната обстановка в страната. Това е едно от които е бързо достигане на нарушението до нарушителите, бързо заплащане на глобата, събираемост на наложените санкции, както и по-строги мерки по отношение управление след употреба на алкохол, управление след от неправоспособни водачи, управление на автомобил от лица, които не са си заплатили дължимите глоби. Като мерките, които се разглеждат в момента в рамките на работната група са включително спиране автомобил от движение, отнемане на регистрационни табели. Но пак казвам с уточнението, че това е само проект. В момента се разглеждат тези предложения. След като се постигне някакъв завършен вариант, ще бъде докладван на ръководството и ще бъде внасян вече за разглеждане. По отношение статистиката, от началото на годината за 7-те месеца имаме регистрирани 3994 тежки пътно-транспортни произшествия, при които са загинали 368 лица и са ранени 4976. Говоря това са за 7-те месеца до 31.7. В сравнение с същия период на миналата година, тежките пътно-транспортни произшествия са с 88 повече, загиналите бяха с 5 по-малко, а ранените са повече с 200. Към днешна дата пътно-транспортните произшествия са 4266 с 391 загинали и 5305 ранени, като в броя на загиналите имаме с 3 повече в сравнение с същия период на миналата година към днешна дата. По отношение причините за настъпване на пътно-транспортни произшествия, тенденцията през последните няколко години се запазва. Основно е превишената и несъобразена скорост, неправилни маневри, неправилно изпреварване и другото, което е основна и уязвима група участници – пешеходците. Като там основните причини за възникване на пътно-транспортни произшествия са по вина на водачите обаче, не на самите пешеходци.
Включително и онзи ден имаме от 5 загинали през деня, имаме 4 пешеходци и един на пешеходна пътека. Традиционно областите, където е най-тежка пътно-транспортната обстановка, това са големите градове. Пловдив е региона, в който пътно-транспортната обстановка е най-сложна и това се запазва през последните няколко години. Там броя на загиналите, броя на ранените, броя на пътно-транспортните произшествия е изключително голям. Отчита се, че там през територията на Пловдив преминават много пътно-транспортни коридори, движението е изключително натоварено. Територията, която обслужва областната дирекция в Пловдив е изключително голяма, но там през годините търпи едно увеличение на броя на загиналите, на броя ранените. Като броя на загиналите на територията на област Пловдив е по-голям, отколкото на територията на СДВР. Другата уязвима група участници в движението, което през последните дни също се говори много, това са децата. За 7 месеца на 2015 година имаме загинали 17 деца на пътя и са ранени 604. От тях 8 деца са загинали като пътници в автомобилите, 7 деца са загинали като пешеходци и 2 като водачи. Всички знаете, че в началото на годината контролната дейност, която се осъществяваше от служителите на пътна полиция, беше изключително занижена. Мога да кажа, че през първите 2 месеца бяхме стигнали почти до минимум контролна дейност. Това няма как да не се отрази на, като цяло на пътно-транспортната обстановка в страната. От месец март след оборудването на 120 полицейски автомобила с системи за видеозаснемане започна да се осъществява контрол върху участниците в движението. Другата причина, която оказа голямо влияние върху пътно-транспортната обстановка е, че до месец май мобилните камери не се използваха пълноценно. Мобилните камери се използваха по метода спиране, издаване на акт, след което търсене на водача, връчване на наказателно постановление. Това е нещото, за което работната група, за която ви казах, в момента работи. Ако от установяване на нарушението до налагане на санкцията, намиране на водача не се съкрати времето, се губи целият превантивен ефект, който имат глобите, за да повлияят върху този водач да промени своето поведение. От месец май мобилните камери работят на 100%. Има много заснети нарушения, но всички разбирате, че няма как да се повлияе върху поведението на водачите веднага. Ефектът от използването на мобилните камери ще се види след няколко месеца, може би и след една година, тъй като те не бяха използвани повече от една година пълноценно. Само мога да ви кажа, че за месец, за една седмица от 3 до 9 и 8 от мобилните камери са установени 3953 нарушения, от стационарните камери 5852 нарушения само за една седмица. Така че тези почти 10 000 нарушения, глобите ще достигнат до водачите максимално бързо, защото от мобилните и от стационарните камери се издава електронен фиш, който се изпраща директно по пощата на нарушителя. Но пак казвам, че ефекта от цялата контролна дейност за скоро ще се види след няколко месеца и може би чак към края на годината. Когато водачите реално усетят, че за всяко тяхно нарушение получават съответната санкция и чувството за безнаказаност, което беше изграждано в продължение на повече от една година, се надяваме да изчезне сред тези водачи, те да понесат своята отговорност, да заплатят наложените санкции и да променят своето поведение на пътя и да осъзнаят, че с това поведение и с превишаване на разрешената скорост за движение, те са опасни както за себе си, така и за останалите участници в движението. Благодаря. Тъй като... Добър ден, добро утро, колеги.
виждате каква е пътно-транспортната обстановка на територията на страната. Горе-долу в същия аспект сме и на територията на София, само че с леки понижения на някои от стойностите, които каза колегата. От началото на месец юли, тъй като темата за гонките, грубо казано, гонките е актуална и последните няколко дни широко се обсъжда и по средствата за масова информация, телевизия и на много места. Искам само да ви кажа, че на територията на София успяхме да спрем гонките. Успяхме да спрем нерегламентираните гонки, грубо казано. От началото на месец юли създадохме една сериозна организация на цялата територия на столицата, включително с колегите от специализираните полицейски сили на СДВР. Първо направихме една проверка на всички ония проблемни места, на които знаехме, че има нерегламентирано събиране на автомобили и мотоциклети. Локализирахме ги и от 1 юли на денонощен режим поставихме автопатрулни разчети, които стоят на места. Чрез националната система 112 имаме получени около 70 сигнала за нерегламентирани гонки до момента, от 1 юли, от които само 15 сигнала бяха, истински. Всичко останало са сигнали. Минал моторист в 12:30 вечерта, един моторист по пътното платно. Човека се събудил, видял, че има шум и веднага звъни на 112 да каже, че не има нерегламентирани гонки. Имаме проверени над 500 автомобила и 500 пътници, които са и водачи на автомобили. Съставихме около 70 акта до момента и над 100 фиша за неправоспособност, за безгражданска отговорност. Имаме и доста актове за алкохол на водачи на мотоциклети и автомобили. И успяхме да пресираме малко хората, които искат да си проявят храбростта на пътя. Общо взето, статистиката при нас е малко по-добра в сравнение с тежките и леките пътно-транспортни произшествия. Спрямо същия период на миналата година имаме 182 тежки пътно-транспортни произшествия до вчера, по-малко, и 185 ранени хора по-малко на пътя. Доколкото ми е известно, и снощи около 2 часа пак бяхме на пътното платно и гледахме обстановката каква е, тъй като снощи пак имахме около 6 сигнала за гонки. Основно гонките се провеждаха преди на Южната дъга до ОМВ, бензиностанцията на Бояна, булевард България, отсечката между Гоце Делчев и Околовръстния път, улица 202 Балмакс, булевард Владимир Вазов. На всички тези проблемни места, ви казах пак и го повтарям, имаме денонощни автопатрулни разчети, които стоят на място и контролират. Надяваме се с тази по-сериозна организация на работа на нашите екипи на пътна полиция и, както казах и на колегите от специализираните полицейски сили, изкарали сме мотоциклети, тъй като с нашите автомобили нощно време с мотоциклетите малко трудно можем да се оправим. Тези на недобросъвестните водачи. И зато и сме изкарали повече техника мотоциклетна, за да могат да реагират колегите по-бързо. Този мотоциклет, който беше засечен с стационарните ни камери с 227 км в час на задна гума, успяхме още същата вечер да го спрем и същия бе санкциониран и е лишен от правоуправление. Само за вчерашния ден имаме около 130 клипа и от стационарните, и от мобилните камери за превишена скорост. Тенденцията се остава същата за превишението на скоростта от водачите. Само на Южната дъга във вчерашния ден са 65 нарушения. За тези нарушения ще бъдат издадени електронни фишове и ще понесат водачите на моторни превозни средства сериозни санкции. Организацията продължава до края на летния сезон и
ще бъдем безкомпромисни към всички ония водачи, които наистина използват пътното платно не за движение и предвижване на автомобилите на определените за тази цяло места, където кой където иска да отиде, а за тези нерегламентирани гонки, грубо казано, в които гонки създават предпоставка за пътно-транспортни происшествия и с другите водачи и на самите тях. Най-опасни са в момента водачите на мотоциклети, които нямат необходимата правоспособност. 10% от тези, които сме спрели, притежават категория М, а управляват големи мощни мотоциклети. Друг голям проблем на територията на столицата са водачите на леки автомобили, които не се съобразяват и не поглеждат в страничните огледала, когато извършват маневри ляв или десен завой и отнасят, грубо казано, мотоциклетите, които са им от лявата страна. Няколко происшествия имаме с такива водачи. Неспазване на предимството на такива мотоциклети. Мога така с задоволство да кажа, че най-дисциплинирани са мотоциклетните клубове. Нямаме до сега нито един инцидент с мотоциклетист от клубовете, които са на територията на София. Доста происшествия имаме също и с пешеходци на пешеходни пътеки. С радост мога да кажа, че от 1 юли до момента нямаме убити деца и юноши до 18 годишна възраст на територията на София. Или тежко пострадали. Всеки ден на територията на София, грубо казано, са около 40 пътно-транспортни происшествия. Някога имаме по 3, по 4 тежки пътно-транспортни происшествия, някога сме без нито едно, както вчерашния ден. Много от пътно-транспортните происшествия са следствие на невнимание от водачите на моторни превозни средства, отклоняване на вниманието, говорене по телефона, неспазване на необходимата дистанция и най-вече незабелязване на пешеходците. Поради тази причина взехме малко опит от европейските държави, внесохме едно предложение в столична община, което би трябвало да мине тия дни в Общинския съвет, на пешеходните пътеки, началото на пешеходните пътеки да изписваме един надпис и то хубаво би било да го направим до началото на учебната година, особено за децата. Защото ни прави едно впечатление по нашата статистика, че пешеходите се движи по тротуарните плочки, в един момент рязко решава да се стъпи на пешеходната пътека, без да се огледа, че на около 2 метра от нея вече минава автомобил и попада в така наречената мъртва зона за спиране на автомобила и става пътно-транспортното происшествие. Поради тази причина подадохме снимков материал от водещи държави като Англия, в които в началото на пешеходната пътека с много хубави бели букни е изписано «Погледни наляво». Пешеходец, като стъпи на пешеходната пътека, той по принцип не поглежда настрани, гледа надолу. Поне да види надписа «Погледни», да се огледа, да види, че има автомобил наблизо и за момент да спре движението си. Надяваме се с така създадената организация да намалиме още пътно-транспортния травматизъм, който е на територията на столицата. И дай Боже, с общи усилия на вас, на медиите и на нас, да намалиме всичките тия неприятни инциденти, които всеки ден виждате и чувате. Това от мен. Сега, колеги, давам думата на главен инспектор Димо Чубанов, който е началник на сектор пътна полиция в областната дирекция в Благоевград. Добро утро на всички. Областна дирекция на МВР Благоевград като цяло е доста натоварена предвид летния сезон. Имайки предвид първокласния път Е-79, минавайки през Кресенското дефиле, също така и второкласния път 19 от Семитли през прохода Предел, посока Банско, Гоце Делчев, пак посока Гърция. За съжаление, статистиката с тежките происшествия в областна дирекция на МВР Благоевград. За съжаление, статистиката в областна дирекция на МВР Благоевград относно тежките происшествия също бележи ръст спрямо миналата година, както с ранените, така и с убитите граждани. В тая връзка, предвид настъпилите обстоятелства и изменения, мога със задоволство да подчертая, че сме направили всичко възможно констатираните нарушения от страна на пътна полиция, областна дирекция на МВР Благоевград, да са почти същия брой, колкото и миналата година, предвид факта, че имаме много по-малко възможности за
констатиране на нарушенията. Основно работиме по направлението Благоевград КПП Кулата, съвместно с екипи на охранителна полиция сме засилили присъствието, полицейското присъствие. Включваме съответно и мотори за извършване на контрол, особено в кресненското дефиле. Всички налични технически средства, мобилни за контрол на скоростта, работят ежедневно. Подават се съответно информация в интернет, къде са кондиционирани. Използват се съответно и новите знаци Е24. Следващия момент, който искам да подчертая, че имаме и доста завишено присъствие в малките населени места. Там съответно извършваме операции по широкоохватния модел, като целта е да се затвори населеното място и да се извършат внезапни проверки. В тая връзка правим и размяна на сили между съседни районни управления. Знаете, в малките населени места повечето хора се познават и се губи ефекта от извършените проверки. Извършили сме над 50 броя такива специализирани полицейски операции, които са проверили по над 2500 моторни превозни средства. Констатирали сме с акт 299 нарушения, с фиш 415 нарушения. За периода от началото на годината до месец юли, съответно, имаме констатирани доста случаи на управление на МПС след употреба на алкохол. За територията на областна дирекция на МВР Благоевград сме констатирали 222 случая на употреба на алкохол до 1,2 промила, а над 1,2 промила имаме констатирани 188 случая. Съвместно с областно пътно управление Благоевград, както и с всички общини на територията на област Благоевград, ежедневно работим за повишаване безопасността на движението, съответно както за поставяне на новите знаци Е24 за видеонаблюдение, така и за засилено присъствие от наша страна с оглед намаляване предпоставките за пътно-транспортни произшествия. Използвам момента да апелирам водачите, преминавайки през кресненското дефиле, да спазват ограниченията на скоростта, въведени с пътни знаци, както и ограниченията за изпреварване, въведени с пътни знаци и пътна маркировка, тъй като едни от най-тежките пътно-транспортни произшествия настъпват именно поради тази причина, превишена скорост и неправилно изпреварване. Това е, благодаря. Когато минаме около връзък от 236 км на задна гума, на задната какво основание е санкциониран, тъй като номер му беше скрит? 227 км е скоростта. Снимката е 227 км в час. Първо водача, след като го спрехме, го установихме кое. Първо го санкционираме за това, че номера му е скрит. Впоследствие, след като свалихме записа от охранителната камера, тъй като същата вечер ние бяхме на място, аз също бях там, когато мина с тези километри покрай нас, веднага разпоредих, снехме записа и въз основа и на това, че има превишение на скоростта, и на това, че няма поставена табела отзад, го лишихме от правоволение. Други въпроси? Да, нещо може ли да кажете все пак за гонките в Лесите? Твърдят, че от години продължава този тормоз. Давам ли се сигнали, правят ли са проверки, плащат ли са нарушителите? По отношение случая в Лес и Дрен, в момента има досъдебно производство, води се разследване, нещата ще бъдат установени. По отношение това дали са подавани сигнали, имаме официална справка на областната дирекция, че до момента си такива сигнали там не са подавани. Вчера също казах на ваши колеги, всички областни дирекции на Министерството от началото на годината разпоредихме да създадат електронни адреси, на които да получават сигнали. Всеки, който забележи нарушение, всеки, който иска да сигнализира нещо, има възможност да го направи както в интернет, така и на съответните телефони, които са публикувани на страницата на Министерство на вътрешните работи.
за да се установи, че е имало гонки, единственото нещо, което трябва да знаят хората е, че те трябва да са съгласни да свидетелстват. Няколко репортажа се излъчват след случая в Лес и Дрен. Освен кмета, никой от това село не излезе и да каже, че е подавал сигнали или че е готов да свидетелства, или че иска да помогне на службите за контрол да се установят такива хора, които участват в такива гонки. Подаването на сигнала значи да застанеш с името си, да застанеш с сведението си и да защитиш това, което твърдиш. Официално от областна дирекция Ловеч имаме информация, че такива сигнали не са регистрирани. Подаване на сигнал значи да бъде регистриран този сигнал, да бъде проверен. Сега... Защо не е проверен? Защо не са проверявани сигналите на кмета? Аз казвам, в момента официалната информация от областната дирекция е, че сигнал такъв не е завеждан. А защо не е завеждан? В хода на това досъдебно производство в момента ще се установи имало ли сигнали, нямало ли и кой, ако някой не си е свършил работа. Няновско обаче направи впечатление, че след инцидента край Лес и Дрен, ние така два дни сме там, между Лес и Дрен и Ловеч единственото средство, което контролира движението е камерата на това село. Стационарната. Да, стационарната. Доста натоварени, наистина тежък участък от пътя между София и Варна, без абсолютно никакъв контрол. Значи, извинявам се, че прекъсвам отново на въпроса на колегата. Не знам, факт, просто често ми се лага на мен да пътувам. Там, където има мобилни камери, автомобили, те поставят ваши колеги табела за радар. Но реално погледнато на какво разстояние трябва да бъде тази поставена табела, защото ме прави впечатление, че табелата, която се поставя, че има радар, е на много малко разстояние преди самия радар. Значи, къде... Това, може би грешки на вашите колеги, че които примерно оставят едно повече от 100 метра тази табела. Казвам го, видял съм го Работата и използването на мобилните автоматизирани средства за контрол е регламентирано в наредба. Къде се поставя съответния знак? Как се започва работа? Как се документира самата работа? Всичко е регламентирано. Знака се поставя преди началото на сработване на съответния радар. Радарът работи на два режима, на приближаващи автомобили или на отминаващи. Така че разстоянието, на което трябва да се постави, е различно. Ако се работи на отминаващи автомобили, може да се постави непосредствено и преди полицейски автомобил, защото автомобила ще контролира след като нарушителя отмине полицейски автомобил. Когато се работи на приближаващи автомобили, тогава трябва да се постави на около 100 метра преди полицейски автомобил. По отношение това с какви сили се контролира пътното движение. Всяка областна дирекция си има съответния щат. Всеки в момента контролира и гарантирам, че контролират с максимален обем сили, но според възможностите на всяка областна дирекция. Ако областната дирекция може да изкара два екипа, няма как да ги накараме да изкарат четири. Екипи, които могат да извършват контрол на пътното движение, това са само екипи на пътна полиция. В областните дирекции, където има звена, групи и сектори престъпления по пътища и моторизираните звена Сигма. Други служители нямат право да осъществяват контрол по закона за движение по пътищата. Така че броя на екипите и местата, където ще се контролира, е според възможностите и според числения състав на всяка областна дирекция. Разпореждаме засилени проверки, разпореждаме максимално присъствие, но пак разберете, че това е в рамките на възможностите на всяка дирекция. Общо за страната могат да бъдат изкарани средно около 150 полицейски екипа на пътна полиция. Повече от 150 екипа трудно могат да бъдат изкарани едновременно на работа. Също така разберете, че в момента е летния сезон, има заповеди на Агенция Пътна инфраструктура, при температури над 35 градуса служителите, дейността им се насочва към спиране на тежкотоварното движение, за да не се повредят пътните настилки. Петък и неделя има часови графици, в които е забранено движението на товарните автомобили. Тогава полицейските екипи се насочват също към отклоняване на това тежкотоварно движение и недопускане движението му в трафика. Така че екипите, които реално осъществяват контрол в
в момента не са толкова много и желанието на хората да има полицейски екип във всяко населено място няма как да стане. Затова разпорежданията са по планове на областните дирекции, да се правят специализирани операции, да се направят графици, да се обхващат всички населени места, но разберете, че ежедневно и постоянно няма как да има присъствие във всички населени места. Знаете, напоследък по разпореждане на ръководството всеки петък, събота и неделя се правят операции за употреба на алкохол. Всяка седмица тези данни ще бъдат публикувани, да бъдат видни, да виждате и вие всяка областна дирекция какво работи. Идеята е всичко, което работи пътна полиция, да бъде достъпно, да бъде видимо, да бъде ясно на хората, да знаят къде какво се върши. Искаме дейността, която вършат нашите служители, да е прозрачна, да е ясна, да е достъпна. Така се случи и с последната публикувана справка за седмичните резултати. След публикуването се намериха някои грешки, което е от полза за нас. Това беше първо публикуване на такава справка. За следващата седмица всички грешки ще бъдат отстранени. Дадени са подробни указания къде какво да се попълва, за да не се допускат съответните грешки. Признаваме си, имаше няколко грешки, но не са. Като цяло данните са такива. Има няколко дирекции, където данните са сбъркани. За следващия път тези проблеми ще бъдат отстранени и данните ще бъдат напълно коректни. Броя на установените нарушения, които публикувахме за седмицата, това са нарушения, установени само от полицейски служители на пътя. Тук не се включват установените нарушения от мобилни камери, стационарни камери. Броя на взетото отношение с фишове и актове за тези установени нарушения от служителите на пътя. Графата, брой издадени електронни фишове не трябва да се бърка и да се сумира с общите нарушения, защото това са издадени електронни фишове за нарушения, установени в минал период, който не е отчетен като установени нарушения в периода, в който сме публикували данните. Казах ви, ежеседмично се установяват около 10 000 нарушения от камери, стационарни и мобилни. Но броя на издадените фишове е само издадените фишове през периода, който читам и който публикуваме публично. Да, броя може да ви се вижда малко, примерно 5000 фиша, но все пак в момента има много служители, които са в отпуск, има служители, които са командировани по морето, има служители, които са ангажирани с други мероприятия, затова дейността по издаване на фишове не е на 100%, но предполагам, че в скоро време ще бъдат предприяти мерки и всички издадени електронни фишове ще се издават своевременно, за да изпълним пак, както ви казах, идеята бързо стигане до глобата до нарушителя. Всички данни от операции и седмичните отчети за дейността на пътна полиция ще бъдат публикувани и ще бъдат достъпни до всички вас. Колко пари има в момента в фонда за технически средства и ще използвате ли тези видеокамери, които седат за украса в поселските кметства? Във Варна има една голяма система за видеонаблюдение, която не работи. И защото тези системи за градско видеонаблюдение, аз знам, че в София се използват много. В страната, в Лестрен също има камера за украса. Значи, първо, колко пари има във фонда, това не е толкова значение. Парите, колко могат да се изразходват за година, да се определят от министъра на финансите. Така че колко пари има във фонда и колко може да се изразходват са различни неща. За всяка година се утвърждава план-програма и се определят едни средства, които ги отпуска Министерство на финансите, които може да се изразходва за дейности по пътна безопасност. Това е за технически средства, има около 30 милиона. Но разполагането с тези пари и как ще бъдат изразходвани и в какъв размер се определя от Министерство на финансите. Не се определя от нашето министерство. Ние залагаме какво е необходимо, но в рамките на отпуснатия лимит от Министерството. По отношение използването камерите от, както казахте, от общини и от други. Има си ред, по който тази камера трябва да се зачисли в МВР, за да може да е законна и да може да се използва, и за да може записите от тази камера да бъдат използвани в административния процес. Ако тази камера не е на МВР, не е зачислена, няма как да се използват информацията от нея. Камерите си има изискване, трябва да са тарирани, трябва да са преминали съответната метрологична проверка, за да могат да бъдат използвани. Камери общините имат, в София има изградена такава система за видеонаблюдение и във Варна, но останалите камери, които ви казах, които се поставят от съответните общини,
няма как да се бъде използвана информацията, за да бъдат санкционирани водачите. И другото е, ако говорим пък за скорост, там си има съответни изисквания, трябва да... За гонките основното е гражданите да разберат, че могат да подадат сигнал и свидетелствайки, че е имало такива случаи, може да се вземе отношение спрямо нарушителите. Какви са санкциите? Санкцията няма да бъде за превишена скорост, ще бъде за движението по пътното пътно, за нарушаване на правилата за движение по пътното пътно, за скорост. Разбирате, че няма как да бъде санкциониран такъв водач. Идеята, която вчера се обсъждаше на една среща, беше, че би трябвало да се регламентира някаква наказателна отговорност за този, който организира такива гонки. Хората, които участват в такива гонки и залагат някакви пари, тук вече отиваме на престъпление и те се организират от някой. Хората не се срещат на улицата или на кръстовището и решават спонтанно да си организират гонка. Ако се прави гонка по наше наблюдение, това е организирано, това е свързано с някакви залози. И ако се регламентира в наказателния кодекс и се търси отговорност от тези, които организират гонките, това ще бъде удачно според нас. Добре, на тези случаи Филип и Елена, ако бяха там, че правят гонка, как ще да бъде санкцията за тях, като наказание? По наказание ще да получат по закон за движение. Когато има такива гонки, може да се проверят много неща, както и за водачите, така и за автомобилите. Приемаме, че автомобилите са изрядни, всичките документи на водачите са изрядни. Какво правим? И много често те се срещат на следопадане по знаци, които искат да пробват следопадане. Това нищо не е организирано там. Сега единствено е само нарушаване на обществения ред. Извинявайте, посред нощ пилят гуми под педиатрията. Те там все пак ще бъдат болни деца, не е нещо друго. Те даже за това не се съобразяват, че ако в един квартал оставаш на пенсионерите стания, не е особено особен проблем. Обаче пък да пилиш гуми под подборите на педиатрията, вече... Значи има, когато на обществено място се има непристойни действия, тогава може да се подведе човека под отговорност за хулиганство. Най-малкото. Указа за борба с дребното хулиганство е много лесно приложим в такава ситуация, ако има хора, които да свидетелстват. Тогава само трябва да има свидетели, които да докажат, че има такова нещо. Висок шум. На обществено място. Обществено място. Указа е приложим без проблем. Така че може да се веднага мога да се осъдят. Дали ще е парична глоба или задържане на поделението на МВР до срок от 15 дни, това е въпрос вече на съда. А всъщност иначе автомобилите и документите, ако са редовни, нищо не може да се сънкционира. Един от вариантите, ако превишават нормите на шума, знаете, че на територията на София имаме уред за измерване на шума, да спрем автомобила или мотоциклета от движение за техническа неизправност, което е добрия вариант. Спираме го движение, отнемаме му регистрационния талон, докато не си направи автомобил или мотоциклета, не му даваме талон. Имаме предвижка. А извън населено място, като случай леки драни? Значи за леси дрен важат същите правила. Ако има свидетели, ако има доказване, че тези извършват непристойни действия, с които показват неуважение към обществото, както каза колегата, може да бъдат подведени под отговорност за хулиганство. Т.е. в високо рискови ситуации единственото, което може да се случи, е обвинение към хулиганство. Нищо, че това може да доведе до смърт на човека. В момента няма друга разпоредба, както ви казах, освен това, ако се намерят някакви нарушения на закона за движение по пътищата, могат да бъдат санкционирани и за тях. Например, неправилно движение по пътното платно. Ако двата автомобила са един до друг и си правят, грубо казано, гонка, и един се движи в лявата лента за движение в натрешната лента и при наличие на непрекъсната линия, това може да се санкционира по свидетелски показания. А, или липса на маркировка, какъвто случая с тези бренчета. А много между целото пътища, първокласна и четвъркласна пътна мрежа, там за маркировка последните 25-30 години, може би шефа на КАТ Благоевград се е блъскал с този проблем изключително много.
това не е на всякъде в принцип маркировка, но въпреки всичко гонка е много грубо казано. Гонка. Какво значи гонка? Има ли го някъде като определена гонка? В принцип, със съдействието на обществото може да се вземат мерки и да се спрат тези нарушения, каквито и да са. Апелираме обществото да ни сигнализира своевременно. Добре, да се апелирате ли към депутати, министри, общини за радикална промяна най-сетне в този закон, която от години не може да се случи, и към общините за тази стара идея да се намерят места, в които тези хора да си практикуват спиленето на гуми без проблем и без да застрашават никой? Местата ги има. Картон писти. Говорим за ръщата, които могат да отият собствения си автомобил. Мисля, че такива места има, където могат да се правят гонки. Но... Къде? Къде? Имаше едно по-жури. Бивши летища, да. Там го закрих. На летището в Кондофрей се правят. Всички общините не се срещат сами. В Гърци има в Царево. Сега това, къде ще има такива места и кой ще ги организира, кой ще ги... Не зависи от нас това нещо. По отношение за промените в закона, ви казах, има работна група, ще бъдат промени, предложени мерки, които да повлияят по някакъв начин на поведението на водача. Да, гонките, например, в тези... Чисто нов закон, това ще се прецени от... За да не търсите странични нарушения, защото в момента за гонките търсите странични нарушения. За гонките в момент... Гонка, първо, няма такова определение гонка и няма... По-добре се каже нерегламентирани състезания, да. Отидеме на нерегламентирани състезания, тогава трябва да се класифицира това престъпление ли е, или е нарушение. Така че има такива виждания, ще има предложения, а какво точно ще бъде прието, това не мога да кажа в момента. Все пак не кажете от която са толкова Ловеч, какво точно се е случило, като къде е станало това на пешеходна пътека, пешеходна зона на пътя? Случая в Ловеч... От снощи ли в случая? Да. Случая с нощи на територията до хотел Ловеч, където в момента в хотела е имало мероприятие и децата са играли отвънка между паркиралите автомобили. Като там е минавала улица, от едната страна е паркинг, от другата страна е хотел. Децата са играли между хотела, паркирани автомобили. Мястото, където се е движил автомобила, не позволява развиване скорост повече от 60 км. Такава е първо начин. Позволява. Все пак ти автомобили трябва да стигнат по някакъв начин до тези паркинги или да излязат от тези паркинги. Позволява движение на автомобили. В момента, ви казах, се извършва повторен оглед. Ще бъде установено, но децата са играли между автомобилите. Сега скоростта, с каква се е движил автомобила, това е въпрос на доказване и ще бъде доказано. Предишният случай от Ловеч и от Леси Дрен прилича много на случая, който беше преди няколко месеца в Яхиново. Всички знаят за някакви нарушения, всички знаят за някакви проблеми, всички знаят лицата, които карат след като са били в кръчмата, всички знаят лицата, които карат без да имат правоспособност, но всички казват, че знаят след като стане инцидент. Преди да стане инцидента, всички си знаят, но всички си мълчат, защото най-вероятно се познават с тези лица. А като стане инцидента, тогава всички казват, че знаят за тези хора и знаят, че цял ден са били в кръчмата или цял ден са пиели, или че това не им е първи случай да карат така. С това, както ви казах, има възможности за подаване на сигнали. Нека обществото да застане с позицията си, да изрази нетърпимост към тези нарушители, да подава сигнали. Гарантирам ви, че всички сигнали ще бъдат проверени. Какво точно отношение ще бъде взето сега не мога да кажа, но поне ще бъдат проверени сигналите и ще бъдат взети мерки спрямо тези нарушители.